Защо балканците сутрин обичат да ядат шкембе чорба? То с много материал. А примерно северните народи не съм чувал чак толкова много шкембе чорба да ядат. То сутрин и с хубава хлебче от царевичен хляб. Имаме тази традиция, особено с много материал. Няма по-хубаво нещо да хапнеш едно шкембенце или една баничка с боза. Вкусотия. Как да им обяснявам на тия граждани, че по-хубаво това няма сутрин да схапнеш. С тяхните авокадота, какво беше, варени яйца и тем подобно. Не, че аз не ям, и аз хапвам, ама друго си е шкембенце с царевичен хляб. Не знам какво предпочитате вие. Аз обичам двете. И двете дядо попе.